Готова ли си? Да. За пръв път бяхме на изложба и получих чувството, че не картините, а ти си творение на изкуството. В очите ти видях какво е съвършенство. Бързо аз разбрах, че е за мен то. 2 седмици по-късно вече зная, искам да съм с теб до края. Без значение къде, в кой град, ако трябва бих се превърнал в номад. Разстоянието не ни попречи, вече няма значение, ако сме далече. Последвах те аз, но последваме и ти. Реши при мен да бъдеш, за да сбъдваме мечти. Двама ще вървим, двама ще се борим, няма да се разделим с главните актьори. Където си ти, там е и домът ми, дори да си до мен, ти пак си в сънят ми.